It's time to play my favorite game for Sega Genesis. Pain. And in this case for SNES or Super Nintendo. Това е Super Nintendo версията на WrestleMania Arcade. Но за Sega Genesis е почти същата. С малки изключения там, нали, в графиката, в звуците, коментатора, играчите са малко по-различни. Нали, тук играчите са 6, в Sega Genesis са 8. Обаче тук звуците са по-яки. И до известна степен графиката е по-яка. Но и за двете игри е уникална. WrestleMania Arcade е уникална. Bret the Hitman Hart. И за Sega Genesis и за SNES, за Super Nintendo е уникална. Undertaker. Ще взема грубаря се. Ето тук на Super Nintendo, например, липсват това. Липсват Бам Бам Бигало и Йокозуна. За Сегата я ги има, обаче за сметка на това пак графиката е много по-яка. И звуците са по-вълнуващи. Абе, страхотна игра. Уникална. Една от любимите ми игри за всички времена.